Кандидатите за народни представители на Реформаторския блок за Пловдив област почетоха с заупокойна панахида 67 годишнината от бруталната екзекуция на големия демократ и патриот Никола Петков, припомняйки ни, че със своята саможертва земеделският водач вдъхновява стотици, хиляди последователи, които през дългите тоталитарни години устояват неговите идеали за свобода и върховенство на закона. Някои от тях все още са сред нас и с житейския си път посочват, че волята за правда и достоен живот трябва да е по-силна от страха, от властта и че за свободата трябва да се воюва непрестанно. Церемонията се състоя в църквата на град Сопот. Молим Бог да благослови и вас, за да имате шанс да имате благодатна помощ от небето и да успеете в своите добри намерения. По-късно, в възрожденска атмосфера на салона на Радино училище, бяха представени кандидатите за народни представители от Реформаторския блок за Пловдив област. Сред тях са жителите на града Георги Пилев и Красимир Цветков. Пред сопотската общественост се представиха и кандидат-депутатите Никола Хаджийски и Злати Карамфилов. Лидерът на БЗНС и водач на листата Николай Ненчев припомни, че саможертвата на Никола Петков е послание към нас, идните поколения, да бъдем непримирими към всякакъв управленски произвол, независимо дали идва отляво или отдясно. Но аз бих искал най-сетне да престанем да се гордеем само и единствено с миналото си. Бих искал българския народ, вие, ние, кандидатите за народни представители, да бъдем горди с настоящето, с това, което ние правим. Аз вярвам и съм убеден, че Реформаторския блок ще отговори на това очакване на българското общество. Аз вярвам, че ние ще отвоюваме това пространство и ще покажем, че българският народ е различен. Комунистите никога не са имали собствена идеология, в която вярват. И днес, и вчера, и онзи ден, когато се виждам с техни привърженици и ги питам, добре, нали вие сте леви? Нали изповядвате лявата идеология? Защо вашия елит е предимно от богати хора? Защо вашия кандидат за народен представител в Пловдив област е един от най-богатите хора? Къде е съответствието? За каква лява политика можем да говорим и за какъв комунизъм? Нали точно тези хора, които днес представляват социалистическата партия, насилваха българския народ? Нали те отнеха земята, за да бъдат на всички? Нали те дойдоха в името на това да вземат от богатите и да дадат на бедните? Защото те ни забраняваха да посещаваме църква, да посещаваме проповеди, забраниха Коледа, забраниха Великден, забраниха да кръщаваме децата си в църква. И непосредствено след промените същите тези хора първи се наредиха пред олтара и тези вярващи хора не можаха да си намерят път до тях. Ето това е комунизма. Страшни са клонинги, които комунизма възпроизвежда. Когато той ограби хората, той създава своите клонинги. Когато бях студент, ние не знаехме какво ще се случи след комунизма. Ние не знаехме как той ще мутира. Сега знаем само от част. Сега знаем, че смисъла на комунизма е да изложи хората с идеологически похвати, да ги ограби до край, след което да ги унижи, да смени системата и отново да ги ограби и те да ползват целия финансов ресурс, след което, загубвайки вече доверие в обществото, да изградят своите различни клонинги. Атака, България без цензура, ГЕРБ. Последователите на Реформаторския блок изпратиха кандидатите с ръка, като народни избранници да отстояват законността и справедливостта в новия парламент. Купуването и продаването на гласове е престъпление.